едно от малкото отлично доказани дела поръчкови за убийства в България. В момента има хора в затвора. Извършителя обаче на Не само. самия атентат не е в затвора. Кой ви казваше? Физически е. Не е така. А тези натривки от експлозиви, експертизи, които показват... Значи, само с една дума, съда е органа, който преценя кой е виновен и кой не е виновен. И никой не е по-голям от съда. И няма право да дава преценка за неговите решения. Ако на съда му бъдат спестени някакви доказателства, това дали по някакъв начин не влияе на преценката на съда? Дали един или друг е виновен? Защото физически извършител наистина е на свобода. Петър, ако не се лъжа. Не, той. Просто не той. Експертизите, които показват... Само хрумнало някой адвокат, подплатен от, предполагам, от някои хора, които искат да им се размине. Всеки, който си върши работата, е нормално да бъде оплюван. Знавате ли Мити очите всъщност? Да, той е израснал в община Несебър, има множество дела, много пъти сме го прибирали с него, не комуникирам. Така, никой няма жив човек, който да каже, че с него ме видял да седя някога на една маса или някакви други взаимоотношения. Просто в предния ситуация той е бил обвиняем, писал е жалби срещу мен, също както Тулупа пише жалби срещу мен. Нали? В друга ситуация се оказва потърпевш. В края на краища, независимо един човек каква ориентация има, нали? Както примерно една проститутка може да бъде обект на изнасилване, когато не желае това. Нали? Така, както един крадец може да бъде обран. Известен като камбоджанеца, почитател на светски събития, склонен към авантюри. Следовател Иван Христов казва, че често привлича вниманието на хора от подземния свят, които искат да му дават пари, за да се спести една или друга истина. А работата като следовател и житейският опит с жени често имат допирни точки. Просто те вече знаят. Значи в началото, още като почва един магистрат кариера, те го пробват. Това е примерно, както примерно, ако сте много момиче в класа, нали, някой ще се пробва нали, да възхвали. Обаче като видите, че сте твърда, държите се на принципите, нали... Ще мине. Да, че няма да ще ги режете, просто не спира да се опитват. Отиват при някоя друга. Вие всичките ги отвратихте. Естествено. Още самото начало, те се знаят. Първо не могат да ме купят, защото не се продавам. Както един мой колега каза, че моя корупционен праг е практически и теоретически недостижим. Между другото, това е за мен, когато един държавен служител започва да взима пари, е същата работа, когато една жена започне да взима пари за секс. Така ли го окачествявате? Да. Същата работа. После да каже, аз взех само... малко повече години в затвора. Да каже после, взимах пари само 2-3 пъти. Или само от време взимам.